Днес имаме поръчка. Тя се състои от едно синьо мече. С затворени очи го избрах. Ето така, мисля, че се вижда. Една мандаринка. Една чупливка по неин избор. И една гривна по неин избор. И сега не знам тук ли да опаковам. Ще ги сложа тук манистата. В малко по-малко пликче ще сложа манистата и в друго пликче ще сложа подарък. Момичето се казва Николета. Ето това е. Тук и сложих поръчката. Тук ще ви покажа какъв е подаръка. И на пликчето показва 2,50, защото това пликче е старо и просто фанах такова и така. Казах, нали, че се казва Николета. И подаръка е едно морска мида, така да кажа, бомбонче, роза, зелена усмивка и синя усмивка на сърце, мече, пеперуда и снежен човек. Опаковаме. За още един подарък ще сложа това. Лепим ето тук стикер. Не, ето тук. Сега лепим и тук стикер. Така залепваме го. Опаковаме всичко. Така, ето я пратката. Поръчката. Че е от моя клас. И когато казвам на момичетата или на момичетата имената или на момче, ако поръча за някой, аз ги питам дали да им казвам имената. Иначе не им казвам имената, ако не ми да разрешат. И ги питам дали да казвам двете или едното. И това момиче се казва Николета. Чао, чао!